Ясно и на майка ти. Тя като води. Така малко, така, нали? Не ме пипай, моля те. Вижда ли се нещо? Да, този, моля те. Ще те нарека Виктор. О, вижте лешояди. Кой иска да ходим? Къде са? Аз хвърлих 4. За да чуя кога ще цопнат. Ма те не цопнаха. Тихо сега, тихо. Тихо, искам да се тихо. Чакай, аз искам. Тихо. Ще го метато. Ако ще се върлям от тук с парашут, даже може би ще ме е малко шубе. Не много. Не, ако знам, че парашута ми ще ме издържи, мене само е шубе, знаете ли що? О, боже, качих се от втората стола и вече се попред. Ако беше здраво, нямаше да ме е толкова шубе. Има смисъл, ако сме малко по-тежки от тъпата скала, тя може просто да се разчупи и да паднем с нея. И всъщност ето това прави още повече да се срути. Да, затова може... Така, сега това, което ще да кажа, ще да бъде малко преувеличено. Майко, как се чу? Това ми беше чакал. Обаче онова. Така, да. Ако майка ми ме разглежда телефона, ако види тия видеа, и ако види едни други видеа, и едни трети видеа, да, настръхнах малко. Така, спираме влогчето, така да. Ако пък нещо се пропука, живейки на 300. Пусни го. Ако нещо се пропука, моля ви, не дейте, искрено ви се моля, О, вътре има доста кост. Аби това са... Чуй сега! майко! Така, да. Дай лазаре. Прави 100 000 последователи. Снимаш ли? Абе, да. Снимаш ли докато хвърли? Да, снимах докато се приби и щеше да ме погребеш със себе си. Докато спускахме. Не! Моля ви се, хора, не дейте прекалено далече. Добре, този камък там вече е на присмъртното си